Скъпи най-малки деца тук, чувате ли ме? Чувате ме? Това по-скоро го казвам на техните родители и на учителите. Днеска вие продължавате да се държите с едната ръка за вашите родители, както винаги, и те няма да ви предадат, няма да ви напуснат и ще се грижат за вас и ще ви обичат и ще ви целуват и ще ви лекуват и ще мечтаят за вас. С другата ръчичка обаче вие хващате силната ръка на български учител. Ще видите, че по този начин вие ще политнете нагоре. Имате едно голямо приемно семейство заедно със собственото си семейство, мили деца. Доверете се, аз гарантирам, защото съм минал по този път. А на най-големите, които ще си идат тази година, пожелавам всичко най-добро в големия океан на живота, да бъдат щастливи, защото ако са щастливи, имат късмет, значи имат всичко друго. Но те имат вече и ще носят в раницата си, където и да отидат, добрия спомен, отличния спомен, заедно с отличния спомен и знанието, което ще ги направлява, защото този багаж, интелектуален, езиков, културен, който се добива в тази сграда, вярвайте, мен лично ме докара до Харвард. Така че на всички една щастлива, нова, хубава учебна година, спокойна година. На всички деца да се учат и да играят. Не ги товарете прекалено много. Дайте им шанс да имат детство, докато не са дошли новите учебници. Последно искам да кажа. Чест и слава на български учител. Дайте всички ние, гостите, децата, родителите, да ръкопляскаме за тези невероятни хора, нашите учители. Това е и техен ден всеки път. Да живее нашият учител и специално от 112-то и Първа английска.